той, може би вече поне от 15, може би и повече години, непрестанно показва свои живописни произведения на различни общи изложби, а не мога да се спомня година, в която да не е показал самостоятелна изложба. Може би греша, но той е един от хората, които работят изключително бавно, съсредоточено и много така целенасочено и последователно извървяват своя път и своите търсения на изкуството. Искам да кажа преди всичко, че тази живописна изложба не е нещо, което е просто така направено изведнъж. Защо говоря за път, за развитие, защо започвам отдалече? Ами защото става въпрос за това, че Николай Петков не е просто художник, който ни показва сега едно, а утре друго. Той е автор, който ние помниме от доста години с това, че той е един от най-съсредоточените художници в материята. В жеста, в поставянето на боята, в работата с образа, с работата с сюжета. Но това, което е много характерно за него, това са едни големи, равни полета, които на някой на първ поглед могат да му се сторят елементарни, скучни, еднакви. А това просто не е така. Първо, те са така облъкнати от неговия особен лиризъм на неговата четка, която е изключително, както се изрази една колега Елисавета Мусакова, бавна четка, така да се казваше една негова изложба. Но тази четка, тя, освен характерното за всеки един автор, която носи тази четка със себе си, всички индивидуални особености, е пропита със страшно много знания за история на изкуството и за история